Здравейте, вие гледате BG Music Channel, домът на българската музика. Аз съм Лазар Вълчев. Намираме се в известен столичен хотел, където след малко ще се състои пресконференцията на Bulsat.com. Това е компанията, която изстрелва собствен сателит в орбитата. Ще може да гледаме по-готина телевизия и всичко ще ни се струва реално. Елате да видим какво ще се случи. Здравейте, в момента се намираме с един от собствениците на Bulsat.com. Чухме пресконференцията. Всичко това, което казахте, беше много интересно. Ние сме иноватори в България. Много се радваме за това. Поздравления първо. Изстрелвате сателита в орбитата през 2016 година. Искам да ви попитам, това ще се отрази ли на сигнала по някакъв начин и на цените на услугите, които предлагате вие? На цените определено не. Ние нямаме намерение да търсим някакво увеличение на цена. Определено ще се отрази на качеството на сигнала. Нашите клиенти определено ще могат да получават сигнал с по-високо качество и телевизия с по-висока резолюция, в това число повече канали с висока резолюция, за разлика от днес. Bulsat.com, както спомена и партньора ми по време на пресконференцията, цели да удвои капацитета чрез новия спътник, за да може да предложи по-високо качество. Тъй като ние сме телевизия само за българска музика, интересуваме с тези иновации дали ще бъде спомогнато и разпространението повече на българска музика, популярна в България и изобщо в целия свят. Разбира се, след като има достатъчно капацитет за всички телевизии да се разпространяват и на по-ниска себестойност, това естествено ще увеличи броя на каналите и дори в висока резолюция. По отношение на нас като оператор, ние се стремим към това най-вече защото в момента сме силно ограничени от възможност да разпространяваме голям брой канали. Съответно, как да се реши този въпрос, като се реши както чрез новия спътник да може да се предложат по-голям брой канали в висока резолюция, така и чрез дори 4G LTE системата. Тя също ще позволява да се пренася видео по заявка, други такива услуги, които в крайна сметка, от които една част, разбира се, и услугата, която вие създавате. Абсолютно убедени сме, че в крайна сметка и българска музика, както и всичко останало, което искаме да можем да предложим на клиентите, ще може да се осъществи. В момента това, с което разполагаме, е ограничено и не дава възможност да се предостави платформа на абсолютно всички нови идеи. От мястото на събитието за BG Music Channel аз бях Лазар Вълчев.